Така звучи и изглежда пчелното дишане. Супер добра техника за успокояване на вътрешната шумоделица и за трениране на държането на фокуса там, където искаме. Техниката представлява дишане с издаване на звука З. Как се прави по най-лесен начин? Косваме с езика си горните зъби, отваряме устата колкото се може по-отпуснато и издишаме, издавайки звука З по начин, който да усещаме вибрация в мекото непце, костите на синусите и езика. Тази вибрация е много важна, защото когато се случва такъв тип вибрация, през синусите се отделя азотен оксид, което е газ, който променя състава на кръвта ни и който води до това, че тялото ни се релаксира в много по-голяма степен, разширяват се кръвоносните съдове, започва да усвояваме кислорода много по-добре. Другото, което се случва при тази вибрация на мекото непце е, че това директно влияе върху блуждаещия нерв, който напоследък е много известен като вагусов нерв, който пък е командният пулт за активиране на онази част от нашата нервна система, която ни вкарва в много по-спокойно и релаксирано състояние, защото когато сме там, волята ни, съзнанието е много по-могъщо, за да може да насочва вниманието ни там, където искаме. Аз много обичам да правя това упражнение, докато карам кола. Тогава усещам, че много по-малко ме дразни това, което се случва. Много по-малко се тревожа за там, където отивам. Много повече влизам в капацитета си да бъда там и такъв, какъвто ми върши работа в момента. Така изглежда упражнението. Вдишаме до 4, издишаме до 16, издавайки звука З. В случая издишах малко по-рязко в началото, което е до това, че не ми стигна дъха до финала. Не е проблем, ако усещаме, че се разсейваме, не броиме, нещо се е объркало, няма абсолютно никакъв проблем, винаги можем да го направим от начало 4-5 пъти и ще усетите ефекта върху нервната ви система и мисленето ви. В началото може да сте малко по-стегнати, да не усещате толкова много вибрацията, действайте докато усетите пълноценна вибрация, като регулирате натиска на езика върху зъбите. Приятно зъскане!